Здравейте, приятели! Добре дошли в днешното видео. Днес ще играем OpenSea for Brainrots и аз имаме... Ще ви покажа какви Brainrots имаме. Ето тези са на първия етаж. После тези, цял доста дракончета и ето тези тук. И съответно, ако пак ми багясал лидерборда, но съм в лидерборда, но трябва да видя на кое място. Така, искате ли да ви покажа един хак? Значи, влизате ето тук при Lucky Block Noob, скачате един път, респалвате се и ето, това стои безкрайно отворено. И така аз съм в лидерборда, който след малко да ви покажа. И за това имам всички тези 67 брейнрода. О, колко дракончета. Бунека на Балабул. Бунека на Балабул. Между другото, тези бунеки са много редки в тази игра, ама много. Така че ги взимам. Което е хак, ми го каза един мой приятел, който наистина работи и е много добър. Айде да взех няколко бунеки. Така, излиза ли лидерборда? Така. Ето ма на 31 място в лидерборда съм аз. Ето това ми е името, Валерий 8546. В лидерборда на 31 място. Имам голден шпатула. И ще направя раздаване на ето този дракон. Сам да го намеря. Ето това бейс дракон ще направя едно раздаване. Условията да се запишете, да лайкнете това видео, да коментирате за какво го искате. И така на 25 април ще изберем победителя и ще го извикам трябва да се напише никакъв в коментарите, да напише за какво му трябва дракона и победителят ще му дам ето този бейс дракон. Така. Аз съм на 31 място в лидерборда заради ето тези дракончета. В тази игра какво направих? В тази игра се събират брейнроти и се апгрейдват. А в следващото видео мога да раздам тази бунека. Що да не? Защото бунеката е много рядка. О, не, аз по-добре да умра. Да скейти на вълни. Имам 66 кърделона. Умрах. Така. И защото като отидем в индекс и къде? Ето тук има бунека на Балабу. Тя е по-рядка от драгони канелони. Не е дракон канелони, а е драгони канелони. Това дракон, войд драгона е много, много рядък. Благодарението на това войд драгон аз съм в лидерборда на 31 място. Аз бях на 27, но вече не съм. Така, тук дали ще мога да взема и тия работи не да знам за какво са. Аз имам голден шпатула и така. Условията за записване са да коментирате за какво го искате и никакви, да харесате това видео и съответно на 25 април ще изберем победителя, ще го извикам в OpenSea for Brainrots, ще му го гифна ето този нормал дракон и честито на победителя. Но в момента сме 16. До 25 има още време, така че не изпускайте тая възможност. Случайно ще избера някой, нека да видим на това момичалката. Да не пиша, ще го апгрейдна. Само да си някой да я напиша, да апгрейдна.
Brr, patapim. Patapim. Как се пише Blade? Че аз не знам, че пиша Макс Левел. Буквално момичето левна. Кейлес. Така. Кейлес. Не знам дали си истински, очевидно не си, защото се личи по името. Така, аз ще си използвам моя трик, който иска да го направи. Много добър. И така може да вземете много редки брейнрочи. Опа, какво отворя? Това го научих от един мой приятел, той е лайфхак. И е много добър, между другото. Защото може да се стоите цял ден и да не го затворя просто. Така, един дракон и една бунека взимам. А и още една бунекинка. И като цяло няма нищо. Чакай, искам да взема някакъв леки блок. Но когато влезете тук, съответно ще ви се затворя ето това и почва да ви се затваря. Не, сам да ме убиш. Сам да ме убиш. Не. Стой, няма да ме убиеш, добро момче. Така. Браво, не ме уби. Нека да ще отворим леки блока. И сега ще се видим нашата аура. Аз в стила Брейнрот аурата ми е нулева. Ако говорим за стила Брейнрот, отсиклят леки блоковите. Най-силното ми е Зок. Се е падал сигурно един-два пъти, това е Зок. Така. Дали съм спаднал на по-ниско място? Los vaguitas saturnitas dicen mu. Los vaguitas saturnitas dicen Е, това аура да кажем. Така, сега ще апгрейднем на макс левел. Макс левел ли, да. Така, слагаме си драгона. Open без brainrots, Sans без brainrots. Така, като цяло имам доста дракончета. Вече са 77, са 67. Така, слагам всичко в инвентара. И така. OpenSea for Brainrot. В неделя от 10 часа ще кача първия ми админ апилс на стила Brainrot. Съответно, който го снимам. Защото съм играла много админ апилс. И днес ми излезе новото клипче в TikTok. Какво имам в стила Brainrot. Отидете, лайкнете го. И там също може да участвате за този бейс дракон. Условията са същите. Да отидете в коментарите, да лайкнете видеото, да напишете за какво ви трябва. И ника ви така на 25 април ще изберем един победител, който спечели ето този бейс дракон. И да. Между другото, това скин е много як на вонката. И съм се разложил като цяло в тая игра се събират брейнроти и се апгрейдват. Нека да се апгрейднем тия бунеки. Опа, макс левел бунека. Айде още една макс левел бунека. Така, план без брейнротс. И аз съм на още съм на 30, значи бях на 20. Айде 18, той е мой най-добър приятел. Е на 4-то място в регион, в лидерборда, гайс. Това е просто инсейн. В глобал няма да справите мене. Аз глобал не заслужавам. И като цяло това е. Ако знаете други полезни трикове или нещо,
някакъв трейд в OpenSea в BrainRots или в стила BrainRot, може да напишете в коментари. Това беше видеото от мен, надявам се да ви хареса, лайкнете го, коментирайте и така на 25 избирам за ето този бейз, къде е? За ето този, за ето този бейз, базов дракон и чао от мен.